нашата дъщеря, е най-красивата. И на тати, и на мама, любовта си най-голяма. Дари ме ти, Боже, с дъщеря, сбъдна мечтата на един баща. Красива и нежна, ангеле тя, безкрайно аз обичам я. Едничка принцеса е тя за мен, щастие, радост в моя ден. Усмивка красива има тя, обичам те, Алисия. Живота си давам, сърцето си давам, слънчице мое, ти да си здрава. Усмивката твоя да виждам желая, радост без край ти пожелавам. Живота си давам, сърцето си давам, слънчице мое, ти да си здрава.
vazgeçemem ben senden sevgilim, her şeyim le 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 le. Bundan sonra sensiz ben olamam, yaşayamam, kendime başka bir dünya kuramam bebeğim le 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 le. Yandı kalbim aşkınla bebeğim, bebeğim le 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 le. Buldum aşkın en güzeli, bunu bil, bunu bil bebeğim le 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 le. Yandı kalbim aşkınla bebeğim, bebeğim le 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 le. Buldum aşkın en güzeli, bunu bil, bunu bil bebeğim le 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 le. Yeah.
Çek insanları, insanları çek, misafirleri çek. Благодарим. И така, много специални поздрави, специално за най-щастливия тотко, за бащичката, много специално. Продължаваме специално за шефа, за боса, много специално за боса. Направете път на шефа, на шефа, и учете се от шефа, шефа. Без да спира. И за Митко специално. Айде, Митко! Работите на НАСА и прегира им бюджета. Идрис! Идрис! Шефе, покажи им, че си цар. Штатите в Европа, не си господар. И латие пати, си като бащотар. Върлиш, валет и голам е оборона. Направете път на шефа, на шефа. И учете се от шефа, от шефа. Как се прави бачки, бачки, кеш, кеш. Автомат шефа е тариган. Шефа много бачка, бачка. Жените нощите ги мачка, мачка. Той е шефа, прави си кефа. Работите на НАСА и прегледа им бюджета. Que no soy que yo. Митко, за поздравите ще идвате при мен, не при диджея. Благодарим, диджей. Благодарим. Значи за поздрави към мене се обръщайте и не към Идрис. Покемони, Микер. Покемони. Много бързате за тези ключеци, бе. Много бързате. Чакайте малко да застоплим. Дай нещо, Авър Идрис. Брак бе покемони, нещо друго. Да, да, да. Всичко по пет. Давай, новия ключек на Бате Ганчо. Всичко по пет. Да. Ако ме Oh!
Чакай да продължа малко, това ми е маленко ли? Thank you.
Salva. Продължаваме с Кючека Розино. Поздрави специално за Сенчо от Свобода. Айде, Розино! Yeah.
Thank you.
микрофона му. Благодарим. Чек я паен би поздрав. Питко, за кой беше поздрава? Я кажи сега. Сега поздрави специално за Митко. За кой беше друг? И за Тунка. За Митко и за Тунка. Чека е частен. Продължаваме за тях. Най-новата девятка. Ви гости, най-щастливият татко има огромно желание Георги Бурито да пусне своята прахосмукачка за тези чисто нови столетки. Стоянка Петакова, любимата зелка, която остава в тен. Си бабко ми иска така да кажа. Кой сега е номер едно? Асенчо! И така, благодарим на играчите, стойте на дансинга. Айде сега продължаваме с една хитова девятка. Поздрави специално за дамите. Продължаваме с една и Роман Хавас. Песента се казва Йърт он Йърт Йърт. Поздрави специално от Митко за Еленка. За Ито много специално. И за Дубка, и за рожденичката, и за таткото. Айде, Ели! И джурт, и за рушенничката! Джурт, пара верилер, ей! Джурчек пара ева! Джурт, джурт! Йерт, йерт, йерт! Виним кота! На касата! Yırtını gelmesin kardeşlerim, acil dikiş hemen
Ангел, отново специални поздрави, специално за всички играещи и за най-вече за най, за шефките! За всички шефки, за всички касиерки, продължаваме. Айде направете алай, алай направете, алай. Айде всички на врото. Направете път на шефовете, шефовете. И учите се от шефката, шефката. Капитани, дръжто бъдоби, пачки стави, спира да работи. Шефо! Шефе, ай да шефе, ти си шефе, на ляво, на дясно. Айде шефе,
шефе, ти си шефе, шефе. Айде шефе, шефе, ти си шефе, шефе.
Фалшава ми купона Лас Вегас. Кажи да кажи. Окадар. Какво искат? Али баба, дед ви сте? Кохма. Да пее. Айде, даряваните започва, дами и господа. На маста, да. Камерата да снима. Дълги години работиме. Нашите деца да отгледаме. Всички за тях живеме. Тайното бъдеще да градиме. Ще играеш, аз казвам. Никой не може да помага. Аз съм бригадира тази вечер. Тунке, ти се приготвяй за старт сега, резерва си. Ей, шмикер, 100 лева дадока. Леля му, леля Минка, дарява 100 лева. На Галена да е жива и здрава. Пешо дарява 30 лева. Да е жив и здрав. 70. Асен от Свобода, прочет му на беката. Жив и здрав, 70 дарява. Какво желаете? Прочет, прочет, давай, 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 дурма. Росино с урната. Ще внимавате как свирите, защото ще изкарат ножовете. Аркадаш, мен ма е страх от ножовете. Те са наши хора, няма такива екси. Айде! Пана богатство! Давай, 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 давай
Айде, чатва, патва! На всички играйте ме безпекално! Прави, продължавай. Още малко.